Добър ден на всички! Преди да започнем, ще направим ето тези оговорки. Няма никаква гаранция, че това, което виждате и чувате, ще ви от полза. Така че всяко действие или бездействие от ваша страна си остава за ваша сметка. За какво става дума сега? Става дума за това, че на пазара се намират ето едни такива адаптери, 19 волтови, понякога на доста ниски цени. Не е необходимо да е точно 19 волта и точно 74 ампера. Има и 2, и 3, и 4, и 6 ампера. Но според мен те са много полезни за изграждане на малки лабораторни или за експерименти, захранвания. И сега ще разгледаме един такъв вариант на основата на стабилизаторите 78XX, като аз предпочитаме този корпус, тъй като може да се сложи и радиатор, но съм сложил и такива два, за да се види, че схемата работи и с тях. Обаче препоръките сами, ако ще ползвате, да ползвате ето такива. И сега възниква един проблем. Значи, ние разгледахме в едно предишно филмче, разгледахме ето тази схема, при която всички стабилизатори са свързани паралелно и тук таме има гасящи резистори, които подпомагат охлаждането. И тук всичкото това може да се монтира на общ радиатор, който трябва да е с внушителни размери. Обаче понякога имаме само ето такива радиаторчета, които могат да разсеят по 2-3 вата или нещо подобно. Има и малко по-големи от тях. Те могат да се купуват големи количества и са, бих казал, на приемлива цена. Това радиаторчетата. От друга страна ни трябва токове от порядъка на 200-300 мА. И в този случай разсейваната мощност е добре, поне за мен, да я разпределя на всички радиатори. Така че да не ми се налага да използвам един голям общ радиатор. Тези радиатори ще имат и предимството, че могат да се сменят индивидуално, да се отвиват и развиват по-лесно. И тогава възниква ето тази схема. И така, това са 19 волта. Естествено, тук трябва да сложим кондензатори, защото има доста смущение. А и бобинки да сложим също ще е добре. Но тази схема тук е демо схема, за да се видят как стават нещата, а после оформянето на практически проект е съвсем отделна работа. И така 19 волта влизат тук, 15 излизат тук. Тия 15 обаче влизат при 12 и излизат тук. От 12 излизат за 10, 9 и 8 волта. Така че ако черпиме от 8 волта, ще се разсейва мощност от този и от този радиатор. Така. Сега, има един важен параметр, който винаги трябва да се взема предвид. Ето този. Пада на напрежение върху тези регулатори. Тук е даден при 1 ампер. Очевидно е, че при тази схема, които обсъждаме за 1 ампер, не може да става и дума. Може би максимум за половин ампер. Зависи от радиаторчетата. Но типично трябват около 2 волта. Тоест тези 2 волта ние трябва да ги осигуриме върху всеки един от радиаторите. Някъде са 1,7, друга да е 2, 2,3, 2,5 и така нататък. Зависи силно от тока. И така, поне 2 волта трябва да осигуриме. Ето защо. Например, ето този, който е за 6 волта, може да го свържем за изхода на 8 волта, тъй като ние ще черпим най-много половин ампер, така че тук има около 2 волта разлика, но може да се наложи да го свържем и тук. А този за 8 и за 9 и за 10 волта директно трябва да ги свържем към 12 волтовия. Този за 8 не можем да го свържем към този за 9 и този за 9 не може да го свържем към този за 10 волта. Ето защо тази връзка и подобните му, естествено, вие трябва да си решите за вашия случай, тя е важна.
тази връзка. Както и тази ето тук. Тоест не може да ги навържем всичките съвсем серийно. Някои ще са серийно, други ще са паралелно по вход и така нататък. И така 6 волтовия взима от 8 волта, 5 волтовия и 6 волтовия взимат от 8 волта, а 3 волтовия, тук не съм го изобразил, той също трябва да вземе от 8 волта. Тоест става дума за едно разпределяне на мощността, което трябва да се разсея върху всичките тези стабилизатори. И сега да проверим дали това, което ви показвам, това, което ви разказвам, е истина. И така. Вход 19 волта, изход 15. Изход 15, ето тук е вход 15, маса 12. Тук имаме, това е 12, маса 10. 12, маса 9. 12, маса 12, маса 8. Тук 8, маса 6. Тук 8, маса 5. Тук имаме 6. Тук имаме маса. И тук имаме 3,3 волта. Надявам се всичко да се е видяло. Значи 3,3 имаме, 5 имаме, 6 имаме, 8 имаме, 9 имаме, 10 имаме, 12 имаме, 15 имаме и естествено тук имаме и входните 19 волта. На какво трябва да обърна внимание, освен на разсейваната мощност и на радиаторчетата, те трябва да бъдат достатъчни. Трябва да обърна вниманието на всичките тези кондензатори, които не съм ги сложил, тъй като без тези кондензатори схемата няма да работи както трябва. Ето всичките тези кондензатори трябва да ги има и по входове, и по изходи. И тези трябва да ги има, и защитните диоди трябва да ги има. Аз бих сложил и светодиодчета с по 10 кОм резистор и така нататък. Ами това иска да ви покажа като вариант като версия на предишната схема, в която регулаторите са независими, но поради голямата разсейвана мощност трябва да се добавят и такива гасящи резистори на входа на всеки регулатор. Ами това беше. Ако ви е било интересно, абонирайте се за канала. Благодаря и до скоро.